От 1 септември здравната каса ще плаща повече за дентални дейности. Целта е да бъдат подпомогнати стоматолозите, чиято работа беше сериозно засегната от извънредната ситуация, породена от коронавируса. В началото имаше тотален срив. Връща лентата към първите дни на пандемията, доктор Елка Баева, председател на регионалната колегия на Български заболекарски съюз. Първо, пациентите е абсолютен отлив и второ, лекарите по дентална медицина също затвориха кабинетите. Но за кратко, защото трябваше да посрещат спешните си пациенти. Всеки лекар по дентална медицина се стараеше в частни разговори по телефоните да идва за спешните пациенти и за съвсем кратко се затвориха кабинетите. Много от колегите позатвориха кабинетите за по-дълго, докато се набавят защитни облекла, маски, индивидуални престилки, всичко дезинфектанти. Сега вече се понормализираха нещата в времето и работата, може да се каже, че почти планово, бавно, полека се възстановява. За да се ограничат негативните последствия и да се избегнат фалити на практики, са постигнати конкретни договорености, свързани с плащанията за дентални дейности, които се покриват от здравната каса. При преговори на Български заболекарски съюз, Български лекарски съюз, здравна каса, Министерство на здравеопазването се стигна до едно споразумение, в което на база януари месец 2020, когато нормално се работеше, Заработката на, на колегите лекари по дентална медицина. От тях 85% се взе решение и здравна каса изплаща 85% от тази заработка на колегите, които имат сключени договори с а, Национална здравна каса. От 1 септември сега очакваме сключване на анекси, които предстоят другата седмица, при което пак а, с поразумение между Национална каса, а, браншовитени организации и а, Лекарски за болекарски съюз ще бъдат увеличени цените плащани от Национална здравна каса с около 10%. Стоматологичните кабинети работят при спазване на строги противоепидемични мерки и пациентите могат да бъдат спокойни, каза още доктор Елкабаева. Цялото интервю с председателя на регионалната колегия на Български заболекарски съюз може да гледате в рубриката ни още от деня, веднага след емисията Новини.